Морето ме върна в България. Винаги съм се опитвал да съм някъде в близост до море. Без значение в коя държава се намирам. Морето е нещо, без което не мога. Начинът, по който се стига до устието на Ропотамо е изключително живописен. Когато съм там, мога да съм сам със себе си, да чуеш природата и да се откъснеш от света и от забързаното ежедневие. Гледките са невероятни. Когато съм на устието на Ропотамо, се чувствам спокоен, като у дома си. През пролета устието на река Ропотамо и плажът там е един от най-замърсените по българското крайбрежие. От една страна реката транспортира множество отпадъци към морето, от друга страна морето ги изхвърля обратно на брега, където те се разбиват и разпадат на все по-малки и по-малки частици. Мисля, че всеки от нас може да бъде пример за околните и не трябва да чака, а да действа. И е наш избор да направим света малко по-добър.